На Стерео Кинг се струшил китарата си. Виж този гриф, човече, като нов е. Накарай го да се... Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me. Казах ти, че с Франк работихме с нощи. Франк носи червило? Не, каквото си мислиш. Беше по работа. Така каза и миналия път. Тя има връзки в Сони. Ей, слушай ме, моля те. Елойс! Няма да те слушам. Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the 3 questions correctly,